Привет на всички! Днеска показваме едно относително ново моделче на Ганзо, доста нашумяло напоследък, което е всъщност G753 пише, но мисля, че беше 7531, не знам. Ще проверя допълнително, ще го уточня в заглавието. С новата емблема Firebird, дето прилича на огнен гарван, може би нещо. Птица някаква. И сини акценти на хардуера, нали? Познат клипс, G10 чирени. Axis Lock с по-малкия израз, вече след 712, ако си спомняте видеото ми, което правих сравнено с 712 и 716, където вече беха се съобразили, беха намалили отвора, което е умно решение, нали? Излишно голям беше. Има хубави накатки на спейсера, тук подобно на рама, отзад на подходящи места, накатката не е гадна да убива на пръстите, подходящ размер и форма. Приятно острие, знаете реплика на кой ноша, няма да го уточняваме това. Стабилно клинче, хубава форма, добре сведено, резливо. Удобно в ръката. Клипса е само за тип-ъп. Носене, отвор за темляче има. Спейсера е нещо като G10 и той, понеже съм гледал в мрежата, имаше такива синички пак. Мисля, може би беха на модела с карбоновите чирени, не съм сигурен, тук един косур вече се появи, тъмба, виждате, че левия, понеже аз съм десничар, нали, левия си е по-синичък, десния почна да се съблича вече, което аз не го намирам голям проблем, макар че синьото ме блазни, знаете, но самото нощче е лекичко за размера, с улекотени вътре, лайнери с отвори, удобно в ръката, както казах, обратният хват е много приятен, но с острието навън, с режещия ръб навън, навътре е неудобен. По-неудобен, не че не може да се хване, но по-неудобен е. Знаят нинджите, мол нинджите знаят, че принцип, на който е тренирал, ги учат с режещия ръб навътре да бъде. Но ако се наложи нещо да правите с обратен хват, този е по-удобен, както и да е. Клипса е достатъчно стегнат, без да е прекалено. Накатката хубава, приятна. Аксиса работи добре, не е много стегнат. Нощчето се отваря с тръскане, без да се пипа. Самото заключване. Конкретната бройка не си се затваря сама от тежестта на острието, макар че съм минал с доста ганзота през ръцете, нали, на приятели и мои. Това може би най-тегаво върви до сега от всички, които съм пипал. Но все пак работи добре, на мен ми харесва ножа. Препоръчвам го за цената си, отлично решение за ЕДЦ. Или за ножче, което да ползвате безмилостно, както се казва. Да не го мислите много. Добро решение за тези пари са били винаги от марката. Конкретният модел е приятен, който го хареса, да не се чуди много, да си го закупи, няма да съжалява. Лично аз го разнасям от известно време. Мога да кажа, че е удобен за носене, приятно реже. Хубав нож. С две думи за парите си, добро попадение. Като изключим това, че синьото пада, ама на който не е мой проблем. Това е ножчето. Надявам се да ви е било полезно.